Протестиращите затвориха за кратко пътя за граничния пункт Маказа в посока Момчилград. Поводът за недоволството е интензивният трафик по улица Димитър Маджаров и най-вече движението на тежкотоварните автомобили. Вибрациите от камионите са довели до поражения по домовете им. Голям трафик и цено сме земетресение. Това е постоянно. Когато водят детето на училище, 20 минути не мога да пресека. Къщите ни се напукаха. Това е повода и карат като луди. Мазилки падат от тежкотоварните. Неприятно. Според протестиращите, затворена преди време отсечка от главния път е причина за натоварения трафик по улицата в момента. Проблема е от 3 години. Ей, там имаше път, дето оттам излиза колите. Преди 3 години го затворя, сложа знак край и всичко минава вече тука. Настояваме трафика да бъде разпределен правилно. Ние не искаме изцяло да бъде махнат от Димитър Маджаров. Кметът на Кърджали Хасан Азис дойде при протестиращите и увери, че проблемът ще бъде разгледан. В рамките на 10 дена ние трябва да имаме някакво решение. Или ще кажем, че това трябва да остане по начина, по който в момента действа улицата, разбира се, с съответните ограничителни елементи, които можем да поставим, легнали полицаи, ограничения за тонажа на автомобилите. Предложенията ще бъдат съгласувани с Агенция Пътна инфраструктура, след което ще бъдат съобщени и на хората.